Здравейте! Днес е 5 май. Намираме се в село Аспарухово, което е близко до язовир Цонево. Ще направя един преход до връх Калето, който се намира близко до селото, за да мога да се уплътня деня. Групата остана в селото, ще бъде до някакъв параклис. Аз искам да видя просто какво има тук забележително в този район. Ето да видите, всичко е много красиво зелено. Така, има обозначителни табели. Хващаме бяло-зелената маркировка. Разстоянието до върха го дават на 4 км. Ето, че по-късно пак се включваме. Продължаваме да вървим посока върх Калето. Движим се по асфалтов път. Наклона не е много голям. Супер зелено и красиво е в момента. Май месец, най-зеленият месец в годината. Разстоянието, което трябва да изминем, около 4 км. В момента сме минали километър и половина. Да видим кога ще се отклоним. Ето да видите, там надолу е Аспарухово и е язовир Цонево. Тази посока са чудните скали, скални образования, които са изместни в тази област. Но там минава и главния път, който е от тази посока Варна. Супер! Много яко. Всякъде е зелено. Страхотно. Ето там далечината се вижда главния път. Продължаваме нагоре. Почвам от начало. Продължаваме по зелената маркировка. Бяло със зелено, която се отклонява от главния път. Той се движи успоредно на пътя, който е за ЖП гара Партизани. Разстоянието, което ми остава, е около километър и половина до връх Калето, което трябва да е крайната ни точка. Вчера щяхме да правим друг преход, който се намира над село Билка. Това е връх Коджакая, което е на 590 метра морска височина, но времето не беше подходящо, затова го отложихме и реших тук да направя самата подготовка, която е за изкачването ми. То предстои в края на месец юни. Гърция, планината Олимп, върха е Митикас, така че да направя едно леко преходче, за да мога да се държа в кондиция. Всичко е супер зелено, месец май, най-зеленият месец, както казах по-рано в годината. Погледнете. Пътя е коларски, горски тип, леко е кално, но нищо особено. Чудесно е за преминаване. Ще продължим още малко, докато стигнем нашата крайна точка, откъдето ще се включим пак. Така, изкачихме се до скалните образования, които казват, тук е момчета катерище, че е пещера, може би е било използвано и като манастир. Ето да видите, доста е красиво. Разстоянието не е дълго, а бъде около 200 метра тъмно изкачване. Да видим тук пещераря. Да. Да пробваме да влезем. Да видим за какво става въпрос. Така. Добре. Яко е. Да, не е много дълбоко. До тук стига. Хладничко. Може би са го използвали като заслон.
може би като скривалище. Ето да видите от тук надолу се вижда язовир Цонево. Така. Доста е хладничко тук. Я да видим. Тя всъщност, само да включим светлина. Продължава нататък самата пещера. Да. Ето. Влизам много вътре, защото се го използва като гледам други цели тук. Това е в общи линии. Да се върнем. Ще се върна при хората, които се занимават с скално катерене. Ще направим един клип с тях. Това е едно от нещата, които в бъдеще смятам да пробвам и аз да направя. Иначе пътя стига до тук. Обозначението, което беше написано за манастира. Ще изключим светкавицата, за да на светло. Тук е приятна разкотка направихме. Така. От тук насам. Да видим да продължава този път, който е обозначен за манастира. Може би трябва да продължим по-нататък. Да. Има още доста. Добре. Тук вече виждам табела. Да, какво пише? Връх Калето. 250 метра. Ето вече стигаме и до дестинацията, която сме предначертали. Даваме нагоре. Така. Добре. Това, което го видяхте, ето бяхме пещерата, се нарича Марчева дупка, манастирска пещера. Добре. Да видим тези 250 метра до Калето. Дали ще ни затруднят. Маркировка има ли? Само да погледна. Да, вижда се откъде се е минавал. Знаете, в планината, ако не виждате маркировка, не ще загубите. Хората, които се качват, обозначават пътя с камъни под формата на пирамиди, които ги нареждат. По този начин също може да използвате това като ориентир. Така, горе ще се включим пак. Здравейте вече от самия връх Калето. Намираме се над село Аспарухово. Чудните скали. Сега ще ви покажем. Крайното изкачване за самия връх вече беше с доста голяма и положителна денивелация. Само искам да видите за какво се заслужава понякога човек да бъде на такива места и да положи толкова усилия. Казвам ви панорамата от самия връх. Той не е толкова висок като надморска височина, но гледката е страхотна. Това в далечината е село Аспарухово. Това тук е мостът над язовир Цонево. От тук започва и вода Камче се включва от тук в язовира. Ето там в далечината. Сега ще зумна. Да, това са чудните скали. Доста често сме били там. Уникална природа. Забележите. Всичко е много зелено. Страшна красота. Разстоянието го изминахме за не повече от час и 10-20 минути. Дават го като време за преминаване около 2 часа и половина. Страхотно място. Ще седна тук малко да се наслаждавам на гледката и
Пак ще потеглям надолу. Страшна красота. Вижте. Там надолу някакви хора се правят. Трябва да ви дам барбекю. Днес е Велик ден. Ето да видите. Тук долу Луда Камчия се включва язовир Цониво. Красиви гледки от нашата природа и в частност, може би, тук вече в края на Стара планина. Както ви казах, тук няма толкова високи върхове като на морска височина, но за разлика от това са страшно красиви и се заслужава да дойдете. Така че, елате, нищо няма да загубите, напротив, ще бъдете доста доволни от това, което ще видите и времето, което ще оползотворите, за да бъдете на това място. Чао от мене! Долу може би ще се включа при едни катерачи от Варна, които се качват по тези скални образования, за да погледна и един по-различен тип екстремен спорт — скално катерене. Това е първата хубава хватка. Добре. Добре звучи. Маршрута човек. За тия неща е. Какви слънци? Още неща били по-трудно. Добра ли каза? Не.